Здравейте на всички, които ми следвате. В това видео ще ви представя вътрешна платка и вътрешен мотор от Climatic Hitachi. Особеността тук е, че мотора е дефектирал и в резултат на вътрешно късо прави повреда и по платката. Причината, при която се е достигнало до такъв проблем, много често в практиката е при почистване с силна струя по турбината и развиване на високи обороти може да предизвика повреда в мотора заради високото пренапрежение, което се индуцира и предизвика повреждане във вътрешния чип. Той окъсява и тогава поврежда и платката. Този тип хитачета ги правя успешно.